В епизода ще проследим поредния кръг от състезанията с двуколки. Този път обаче не Маноле, а Симеоновград е притегателният център за любители, собственици и запрещици на рисистите коне. Това хоби може да се похвали с небивал интерес през 2008 и особено през 2009 година. То набира все повече ценители на пистата, а този факт се дължи на големите емоции, които създават все по-добрите запрещици и не на последно място по-скъпите и конкурентно способни дори в чужбина коне. И така, предстои да видим щура надпревара, инфарктни моменти и много трепети около любимите ни рисисти коне. Виждаме, че преди началото на състезанията тече трескава подготовка. Пряк на рисаци и загряване с обиколки по терена. Всички зрители да напуснат пистата. Има 4 минути до старт едногодишни кончета. Традиционно надпреварата започва с най-младите рисаци, обикновено от 2 или 3 годишните. Но сега ще видим как се представят едногодишните кончета. Това е може би прецедент в състезанията, на които сме били свидетели до момента. Стартът е редовен. Едногодишни кончета Клеопатра с Васил Пасков, Домино Станко Найденов и Джарон Тихомир Славов. Побежда Клеопатра, следвана от Домино и на трето място Джарон. Едногодишните коне вече наближават края на своите 1200 метра, което се равнява на обиколка и половина. Кобила Клеопатра с запрещчик Васил Пасков първи пресичат финала, втори остава кон Доминго с Нанко Найденов, а трети се класира кон Джарон с Тихомир Славов. А сега предстои награждаването на първите двама призьори в тази гара.
Преминаваме към малко по-тежката категория в надбягването. След няколко минути предстои да стартират рисисти коне на възраст 2 години. През това време можем да проследим тяхната подготовка за предстоящото им състезание. А ето кои са участниците във втората гара. Боря с Байлю Манев, Ундуай Куб Хармали Нуретин Хасан, Истанбул Васил Пасков, Акустика Денис Ангелов и Интерстар Ючи Ючев. Това са петимата вече добре познати за нас претенденти за първото място сред 2-годишните рисаци. Нека да видим кой от тях ще успее да пресече първи финалната права след двете предвидени обиколки. Старт машината леко да ускори. Спазвайте си коридорите. Старт е редовен. Интерстар е декласиран поради повече от 16 галопни маха. Интерстар може да напусне пистата. Ундуай от Клуб Харман е декласиран за повече галопни махове. Повежда Байлю Манев с Буря. Втория Васил Пасков с Истанбул. Трета е Акустика с Денис Ангелов. Акустика е декласирана поради галопни махове. Останаха да се състезават Боря на Байлю Манев и Истанбул на Васил Пасков. Другите кони са декласирани поради галопни махове. И убедително първо место за Боря, Байлю Манев и второ место Истанбул с Васил Пасков. Жокеите да се яват за награждаване. Първо място Кобила Буря и Байлю Манев. Успяхме да поговорим с запрещикът на кон Буря, които бяха добър тандем и успяха да извоюват първото място в тази гара. Ето какво ни разказа за победите си до момента. Имам 7 първи места с ней и 2 втори и 1 трето. От писта съм доволен, нямам никакви претенции. Конкуренцията беше много сериозна. Просто много го обичам сърцето ми. Второ място 2-годишни клончета Истанбул с Васил Пасков. Ето какво ни сподели за участието си днес запрещикът на кон Истанбул. Аз съм Васил Пасков от град Пазарджик съм. Коня се казва Истанбул 2. Участвал съм с коня 2 пъти на състезание и 2 пъти кончето е на второ място. Попитахме го още какво мисли за терена тук в Симеоновград в сравнение с пистата в Маноле, на която тази година се проведоха повечето кръгове от надбягванията с рисаци. Тия са, двете писти са може би най-хубавите за сега в България. Те са спрямо с предишните, къде сме бегали, те са най-хубавите писти за сега. Аз за първи път участвам тук, в Симеоновград и много ми харесва пистата.
Вече се приготвят за старт конете в третата гара, които ще изминат трасе с дължина 2000 метра. Ето кои са те. Кон Утопис с Мустафа Ангелов, кон Сангам с Георги Стоилов, Огрум с запрещик Митко Райчев и кон Монет Лавек с Илчо Илчев. Старт, машината захожда към старта. Старта е редовен. Тригодишни коне, старт 2000 метра. За сега повежда от Утопис, следван от Огрум, който трети Сангам и четвърти Монет Лавек. След първата обиколка води Утопис, втори Огрум, трети Сангам, четвърти Монет Лавек. Три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. 8 долу, не знам колко. Първо място Утопис, второ Сангам и трето място Огрум. Сега предстои награждаването на 3-годишните рисаци, които наблюдавахме до момента. Ето го и третия участник. Трето място кон Огрум и Митко Райчев. Второ място кон Сангам Георги Стоилов. И първо място кон Утопис и Мустафа Ангелов. Кон Сангам успя да се класира на второ място в тази гара. Ето какво още ни разказа за този рисак неговия запрещик. Казвам се Георги Столов, от Царемир, Пловдивско съм и представяме кон Сангам тук на състезанията Симеоновград. Коня е 3 годишен. Колко време се състезава? Състезава се вече от 2 години някъде по състезание. И първо, второ место постоянно взима. 4 годишни заповядат за жребий и за коридор. Винаги е бил в класациите. Как се справи сега? Имате ли шанс да е първи? Справи се сега много добре коня, както видяхте. Добре бега много. Доволен ли са представянето му? Да, доволни сме. Той коня не е много и трениран, така иначе можеше да представи по-добри качества. Ама много така не сме го карали, по-малко го тренирахме. За кончето по-интересно. Къде е? Коня той е наше производство от една наша кобила. Сме го гледали. Бащата Корнет се казва. Той беше много силен кон и ние го произведохме от него. И караме го вече 3-та година. Добре се представя кончето, има много добри качества. Това е в общи линии. Като темперамент как е? Кротък е коня, добър е така, послушен.
2 минути до старта. Всички участници да се ориентират за старт машината. Първи коридор Годес Кемп, втори коридор Лакримогено, трети коридор Лундеган и четвърти коридор Антика. Всички участници да се ориентират към старт машината. Четири въдишни коне, старт 2000 метра. Първи коридор Годес Кемп, втори коридор Лакримогено, трети коридор Лундеган и четвърти Антика. Старта е редовен, повежда Годес Кемп, следван от Лундеган, трета позиция Антика, четвърти Лакримогено. Много спорно състезание между Годес Кемп и Лундеган. Трети Лакримогено, четвърта Антика. Ето финала. Първа Годес Кемп, втора Лундеган. Трети Лакримогено. Ето и кои коне успяха да се класират в челната тройка и да получат награди. На трето място се класира кон Лакримогено с Митко Бойков. Втори остана Лундеган с Шенол Ахмет. А първенецът в гарата е кон Годес Кемп със собственик и запрещик Илчо Илчев. Трети коридор Рубиньо, четвърти Киола и пети коридор Мис Бляк. Старт машината да се ориентира към старта. Старта е редовен. За сега води Мис Бляк. Атакуваме Киола, трета е Вентола, четвърти е Иво Джим. След първата обиколка Мис Бляк, втора Киола, трета Вентола, атакуваме от Рубиньо, дисквалифициран за галопни макове. Все още води Мис Бляк, следвана от Вентола. На трето място Киола. Вентола атакува Мис Бляк. Последни метри. Води Кобила Вентола, следвана от Мис Бляк. На трето място е Киола. Първо място Вентола. Втора Мис Бляк и трета Киола. Следващия старт в 13 часа и 30 минути. Участниците, които успяха да заемат първите 3 места в пета гара са
трета се класира кобила Киола Силч Илчев. Второ място зае Мис Блек с Калоян Анков. Първото място бе завоювано от кобила Вентола с запрещчик Мустафа Барям. Щастливият собственик и запрещчик на Вентола, спечелила първото място в Петъгара, ни разказа повече подробности за красивата си кобила и за днешното състезание. Значи, аз се казвам Мустафа Байрам Мето. От град Ловеч съм. Сега в момента живея в Асеновци, община Левски. Занимавам се с рисаци от 30 години. Живял съм по Холандия 12 години, там съм тренирал коне, карал съм коне и съм се завърнал 2004 година в България. Ама преди той съм си имал мои коне тук, от Съюза съм докарал коне. Сега повече не мога да се връщам там и така, че коня идва от Швеция. С Салвадор от Италия, с него си имам връзка, значи той ми го докара коня и аз дойдох да си го получих от него. Как се справи? Доволен ли си от него? Много съм доволен, значи послушам коня много. Значи вие видяхте сами тук как го задържах, как го пущах, какви препятствия взимах така и накрая исках да си взема моето. И така стана. Аз съм много доволен от коня. Как ти се стори пистата? Пистата е много добра. Брата Илчеви са я направили супер писта. Значи такава писта пясичлива ни нямаме още тук в България. Има много такива, но не са баш като нея. Аз съм участвал тук в България на много. Как ти се стори конкуренцията? Другите коне бяха ли добри? Ами виж сега, аз не мога да кажа лошо за тях, но личи си първия кой е. Втори коридор Кликвол Полсардин Илчо Илчев. Трети коридор Перфект Енджел Илчо Илчев. Преди да проследим последната гара за деня, поговорихме с един от редовните участници за новите му коне, които можем да видим скоро по пистите на България. Добър ден, казвам се Георги Георгиев. Участвам винаги в състезанията по надбягане в цяла България. Днес ще бяга само един кон от моите в тия гари, понеже конете са много уморени, пътували от една седмица. Най-важното за следващото състезание в Стара Загора ще са подготвени 3 коня, от които очаквам добри постижения, понеже са бягали последно в Испания и са правили добри времена и всичко е нормално, за да постигнат някакви времена и България. Днес съм докарал само един кон, просто за да видим как ще върви и за участие и ще карам един кон на един приятел на това състезание. Друго интересно, има много расови коне. Докарах много расови коне, като арабо-испаньол, бура раса испаньол, млади кончета едногодишни, за обески, за циркови изпълнения и такива. Помолихме един от специалистите по състезанията с рисаци да коментира тази последна и най-емоционална гара. В момента наблюдаваме последна гара от днешното състезание с рисисти коне в град Симеоновград. В момента води Нина Сунсет с Георги Георгиев от град Ямбол. Втори Файтинг Ас с Силчо Илчев. В момента Файтинг Ас излиза първи. Нина Сунсет е втора. За второто място се прави Атанас Янков с Едем Деларо. За сега повежда Файтинг Ас, следва на Едем Деларо Джумбо. Третия джъмбо от Делитон с Тени Озунов от град Стара Загора. Наблюдаваме много силно бягане на 2000 метра с в момента първи пак
Fighting Us води убедително, с разстояние от 50-60 метра, оспорено второ место между Едем Деларо на Атанас Янков и Джъмбо де Литон на Тени Узунов. Много силно бягане на Fighting Us на Илчо Илчев, който най-вероятно ще стане първи, ако продължава така. Но спорвано тук е второто место. Наблюдаваме атака на Нина Сунсет, но тя поминава в галоп и сигурно ще бъде дисквалифицирана. За сега втори за Тени Узунов с Джъмбо де Литон, трети Атанас Янков с Едем Деларо. Пак минава Едем на второ место, трети е Джъмбо де Литон. Много силно бягане все още от Илчо Илчев с Fighting Us. Убедително води за първото место. Може би, ако продължи със същото темпо, ще вземе втора тая кобила. Много добра, много класна кобила. Вече финала за последна гара. Ето го и финала. Значи убедително Fighting Us с Илчо Илчев. За сега втория Едем Деларо с Атанас Янков, но все още нищо не се знае. Нина Сунсет стана втора. Нина Сунсет значи стана втора, трети Едем Деларо и четвърти Джъмбо де Литон. Тази гара наистина се оказа най-напрегната заради добрите коне, които бягаха в нея. След края на гарата се наложи да се определят с фотофиниш местата в челната тройка. Оказа се, че кобилата Нина Сънсет е преминала финалната права на галоп, заради което тя се дисквалифицира. Затова и самото класиране се размества и изглежда така. На трето място е Джъмбо де Литон с Тени Узунов. Втори е не Нина Сънсет, а Едем Деларо с Атанас Янков. А първенецът в гарата е кон Fighting Us с Илчо Илчев. Завърши състезанието на ресистите коне в Симеоновград. Убедихме се, че пистата тук по нищо не отстъпва на утвърдилия се вече терен в Маноле. Успяхме да видим много нови и добри коне, с което конкуренцията става все по-силна. Това е гаранция, че емоциите ще бъдат още повече в предстоящите щури надпревари с рисаци.